29 юни, около обяд е. Значи слънчогледа продължава да цъфти. Пчеличките работят. Ето. Има и отводки и тия събират мед. Усилено се работи. И тия работят в Ибрановата. И тук още 8 рамки в Ибранов нуклеус. Пълнат яко вътре. Тук има копър, не може да се види хубаво от него. Трябва малко преместим да ни им пречи. Вървят нещата за сега. Не бяха много добре пожегите. Обаче тук малко се позахлади и преваля дъждец. Та има влага във въздуха и в почвата. Слънчогледа дава нектар и всичко работи. Вече почти магазините са пълни. Ще ги изчакам и следващата седмица да ги запечатат хубаво. И ще започнем да вадим запечатаните рамки. Тази година е напред всичко. После вече се очаква суша и най-вероятно ще трябва да ги храним. Третирането ще бъде за акара също юли месец. Веднага, щом изцентрофугираме всичко, ще се третира за акар. За сега толкова.